Здравейте, аз съм Живко и, както знаете, редовно ви срещам с интересни хора и разказвам интересни истории. Днес ще ви срещна с треньора по бокс от боксов клуб Варна, Игнат. Игнат тренира младежи и върши много важна работа. Но първият ми въпрос към тебе е, кажи ми, кога ти започна да тренираш бокс? Здравейте, приятно ми е. Занимавам се с бокс от 2015 година, така по-сериозно. Преди това съм тренирал самостоятелно с приятели по зали, но не е било така съзнателно, не сме знаели какво правим. От малък съм имал интерес. 2015 започнах да тренирам по-сериозно. С годините бях постоянен, тренирах с доста момчета, които са добри, с шампиони. По този начин доста дръпнах тренировките. Натрупах много опит. В момента сме 2022 година. Вече водя самостоятелни тренировки тук в град Варна, спортна зала, дворец на културата и спорта. Да, аз избрах да говорим с него, защото той води групи за младежи. И тренировките за младежи, още с млади хора е много важно. Виждам го, че води тренировките си много добре. Както каза, той е тренирал с много големи шампиони и това му е дало възможност много бързо да напредне и да влезе в спорта. Кажи ми, какво ти прави впечатление при младежите? Тоест, като дойдат да тренират, какви са им главните цели? Повечето младежи идват в залата с цел, нали, да се научат да се защитават или да тръгнат се занимават в тази посока спорт, за да не се занимават с глупости. Но като цяло повече търсят бързи резултати по залите и много често забелязвам, че доста липсва постоянството, не са последователни и често се отказват. Тоест, трябва да кажем, че младежите, когато идват да спортуват, трябва да знаят, че спорта е процес. Всеки спорт е процес, а при бокса още повече, защото натрупваш постоянно умения, които ти помагат за в бъдеще. Няма как да дойдеш за 6 месеца да станеш много добър. Разбира се, сигурно можеш да се научиш да се биеш на улицата. Разбира се, да. Но до там. До там. Но прави ти впечатление, примерно, че хора, които тренират боен спорт по-отдавна, винаги са по-смирени и почти никога, не почти никога, те никога не започват агресия. Абсолютно. Спорта като цяло възпитава, учи да си смирен, да си справедлив. Също така много други качества се придобиват от спорта. Да бъдеш бормен, възпитан, отговорен и куп други качества. Аз мисля, че като послание към родителите можем да кажем, че ако децата ви се запишат на даден вид спорт, независимо дали е бокс, прямо при Игнат, или нещо друго, вие трябва да сте тези, които да ги натиснете, за да бъдат те по-постоянни. Тоест, да следват един процес и да не търсят бързи резултати, защото бърз резултат няма как да се постигне. Така ли? Така. Когато резултатите са бързи, не са трайни. Кажи ми един друг въпрос за тренировките по бокс. Има едно такова, което се носи в пространството от по-старите треньори, че примерно трябва да, ако тренираш боен спорт, в случая бокс, трябва да тренираш само бокс и въобще тежестите сякаш ги изключват от тренировката с тежести. Какво е твоето мнение? Захапал го с въпрос. Като цяло, по старата методика, когато са тренирали повече със собствено тегло в бокса и не само в бокса и други бойни спортове. В днешно време тенденциите се променят, методиката се променя към по-модерна. Следваме европейските модели и не само, и вече се тренира и с тежести, защото се набляга на сила, има доста сила в бокса и да, така. Да, защото всички нови изследвания, които вървят, са в посока, че тренировката с тежести, разбира се, контролираната е не културистична тренировка, защото при бокса няма как да направиш такъв бицепс и да очакваш да си достатъчно добър, но силовата тренировка с тежести спомага изключително много да сте по-силни, по-издръжливи, защото силата, която придобивате с тежестите, тя може да бъде генерирана в бързина и в издръжливост. Но издръжливост или бързина никога не може да бъде преобърната в сила. Добре, какво... тук тренират различни треньори, сега пак ще го захапя с един въпрос. Защо да дойдат в твоята група? Казваш, че си много готин, много добре се справяш. Да, наистина тренира много добре, справя се много добре, води много добре децата и най-важното, има дар слово, т.е. може да обясни тренировката и какво точно трябва да направи. Не е пред камера. Не е пред камерата, е много по-различно. Да, добре, за мен беше истинско удоволствие да ви представя Игнат в боксов клуб Варна. Може да видите повече за него и в сайта на боксовия клуб и във Facebook страницата.
боксовия клуб е в Двореца на културата и спорта в Варна. От мен усмивки и до скоро, когато ще ви срещна с някой друг интересен човек. Ус, между другото, е поздрав, който тръгва от карате Кьокушин и към днешна дата е прият в всички бойни спортове. Бойците се поздравяват с Ус.